Здравейте хора, аз съм Ивайло Канчев и нещо съм решил да поснимам малко Майнкрафт, онлайн сервер, то на Android. Да, защото ме гледате, но това е най-новата серия, най-новата версия, извинете ме. Всъщност това първото ми клипче, доста хора може от вас да ме познават, истинското ми име е Ивайло Канчев, да го кажа като за първи клип и да, но може и да не е първи клип. Първи клип с интро по-точно. И ако ви харесва, напишете в коментарите. Ако не, къде ще го смена, имам още един. И мисля така да го направя за... не знам. От тук. Доста объркващи са сървърите. В време няма да говоря, защото се опитам да се сплета в играта. Така че не ме съдете. Лоберс. Turf Wars. Skywars. Skywars. Тук е гадното, че трябва след много време, чак трябва да чакаш. Паркур. Няма нищо тесното. Тук в това лоби, не само в това и в другите, има един бъг. Като аз го открих, май. Не знам. Сега се надявам само никой да не ми пречка. Ако гласът ми е много тих, извинявайте, защото е вечер. Аз съм на телефон. С такава програма, която май съм го направи по-лошо. Така че, не ме съдете. Ето го бъга. Другите сега не знаят как. 4, 3, 2, 1, 0. Чао. Turf War, т.е. Skywars Zone. Оба. Това таймът е гаден. И да, има много бъгове. Бъг. И не мога да слагам водите. Това фини. Ефективност. Мали. Сега това ще си пия. Дърдът. Камъкът. Така. Нещо друго. Чакайте. Серията, както ми е на привършване. Ще ми умира телефона. 7%. Идеално. Вау, какво стана, бе? Вау, бъг. То голем. Гаден бъг. Който не подадох. Кучето. Може си крафна. Вау. Да си крафна и колко не подадох. Там колко злато искам за колко не подадох. 8. Аз имам 6. Тръгваме. Малко да ми изчезна дървото. И без това трябва да си го. Гадно, че сме с кокоска. Кокосица, бабосица. Кокоски. Ще да кажа една шега, ама може да ме баднат. Аз не искам да ме баднат от първия ми клип. Гадно. Сега морквам. Знаете, по-да ми се сърдите. И по тази кукушка къде изкача? Чакай, аз само направя нещо.
Чакай тук да се не фърля. Виж? What the help? Това? Аз ли го правих? Не. Чакай това ги обрал. Уху. Диамантина. Вау. Чакай някой само да ме не изненада. Не, чакай да видим дали штрак. Штуки. Да видим, имам 4 диаманта. Нека едно бързо меч. Един бързо меч. Пръчка. Да, не мога да се правя. Да тръгваме. Пак казвам, ако нещо има проблем с гласът ми, не ми се карайте. Просто ми е леко. Да видим. Уау, колко съм? Никой ме биеше. What the fucking? 36-та. Само гледайте. Ще става само за махане. Ще това трябва да го махам. Така. Убихме. Да. Да, най-тъпото нещо. Може да играм малко моторен, нали там как се водеше. Тоест сега ще го поиграм. Даже много яко играм в съюз срещу зомбита и тъпаме точки и си купуваме неща. Помежду си не може да се бием. И сега Serial Games, Skywars, Master Builder мод, ето е това. Добре. Искам и май логин пазвам. Ето това вече ще ни пускат с такива неща и трябва да почваме да мачкаме. Да, точки. Да, това златното са точки. Тоест кликата трябва да дава повече, но... Не, да, аз имам 3 за сега. Аз в принцип съм си символ злате, такова диамантен, който е 20 номер. О, четвърти. Също ако убием някой, те не виждат парички. Могат да ги вземат. Това е яко. Петичка. Благодаря.
Девет. Нека първо си взема меч или броня. Меча е 20, а бронята да е 6. Не. Айрон. Не, това така. Добре, обувките са 11. 13, 15, добре. Всичко пъгна. Пъгна. Вау, рибинка. Ето. Пък. Correct. Усък. Аз ще спирам тук клипа. Извинете за толкова бавни, толкова малки клипи. Чао, чао.